Това е втори епизод на Дракони ездачите от Бърг. И както знаете, аз съм Ендърман 200 BG. Не искам промоцията ви. Нямах за повече пакети. Не дайте спокойци. Няма да би също вява. Много рибка. Нощния бяс мога... Не, тебе. Нощен бъс. Най-сетне. Това е нощния бяс. Дърво, статуетка. О, това ми трябваше. Супер. Да, ти не ги събрах, ти ги събрах. И както и да е. Те изведе, какво трябва да вземам? Той. За толкова стриба друг път. Дърво се качим сами на трети. Той колко струваш? 7500, стига е. 35 викинга. Чувай, си запаза храната за нощния бъс. Чакай, имам 22... Мога ли да отключа? Имам къщата на Криворог и Сополак. Къщата на Буреноска и Астрид. Къщата на Рибонок и Моцка. Къщата на Халцук и Беззъб. И имам ужаси. Дракон. Сега тебе да пратя за дърво. Тебе да пратя за дърво. Тебе да пратя за рибка. И кой друг ще пращам за рибка? И тебе. И тебе да пратя за рибка. $4800, за да стане на по-високи левели. А мен всъщност ми трябва. Мисля, че тук беше. Къде бе? Да, всъщност ми трябва дракон на 51 лева, за да отключа майката на Халцук. Ми сега, примерно, това ми те 23 викинга на макс ми. И това ми трябва 23 викинга. На кой пише, че ще имаме нощния бяс тук май? На 18 левер май. Да, 18. Левер 18. А той ми е на 15.
И ще го правя на 16-17. Аз всъщност за ново яйце колко трябва да беше то. Ох, да, той ми е тук. Не мога да го махна. Всъщност, я да пробвам нещо. Не тебе. Куда ще да пратя? Седем хиляди 75. Отивай за дърва, нямам толкова. Не, ти само риба. Мисля тебе да пратя. И да правя нещо. Да, мога с 2 дракона да пращам. Да, верно, си дигнах арената втори. Да му пращам по 2 дракона. Но вече трети не мога. Да, са тези суми, бе. А всъщност някой може да пита защо не се бие срещу Алвин. Отговорът е, че няма много силни дракони, той ще ме победи. И не ми се губи дърво. Какво искаш? Не знам. Мога да побирам мане! Да, трябва да си дигна на по-високо. Тук струва 1490 мънита, че да си дигна, че да мога да слагам още. Че максимумът на левел е 18, трябва да направя 18 и чак тогава мога да си дигам драконите. Няма какво толкова да правя още. И да спомена, абонирайте се за Мато Мое в YouTube. И това беше от Enderman 200 BG. Чао, довиждане.